15 август 2025 година, село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. Може да видите състоянието на контейнерите. Какво е? С 5 броя жители по постоянен адрес, което се явява сериозна пречка за разработване на нови маршрутни разписания. Трудния планински район, малкия брой жители в населеното място на територията на общината сериозно възпрепятства изпълнението на редовен транспорт. Вижте, 5 души тук пребивават. Община Драгоман не може да смогне на боклуците и отпадъците. За какво става въпрос? Често снимам, пускам репортажи. Става дума ни за почистване на растителни отпадъци, нито за строителни боклуци, нито едрогабаритна техника. Изобщо миризмата няма как да се опише. При тези високи летни температури в момента. Това е положението към днешна дата. Да се надяваме, че тези поредните няма да се намерят в коритото на Чеканската река, която е по пътя между двете села. Това село Чеканец и село Ялбоди към община Драгоман.